През миналата седмица изпитвах силна болка в левия крак, което доведе до силно затруднено ходене. Прекъсна ме невролог и ми откри неврологичен проблем. Препоръчаха ми консултация при ортопед с съмнение за луксация на лявата тазобедрена става. И писа ми противовъзпалително лекарство, което слава Богу облечи болката. Предстои ми преглед при ортопед. Моля Бог да за милост и изцеление. Благодаря ви, сестра Диана. Ще се молим за сестра Диана, кръка и Господ, за кой изцели. Да се помолим за родната ми сестра Веселина и нейния съпруг Георги. Господ Исус Христос да ги изцели духовно, да ги освободи от всяка зла и нечиста сила. Веселина и Георги да бъдат спасени. Амин. Брата и сестри, подкрепете ме в молитва Бог да ме развържи и освободи от магиосни стрели и духове, атаки на доварвания. Бог да ви благослови, брат Боби. Брата и сестри, подкрепете ме в молитва Бог да премахне болките в гръбначния стълб, гърба и гърдите и пистата под бъбрека и падането на косата ми. Бог да ви благослови. Амин. Да се изправиме и да започнем. Това ми се светла, за безсъние и кръвно високо, и на мене за безсъние. Изчакай, после. И това, което Бойко иска, Господи, изпълни и нейното желание. Слава да бъде името Ти, всемогъщи Боже, знаеш, че се събираме на това място в името и достоинството на нашия Господ Иисус Христос. Молим Те, Господи, да се смириш над нас, Исусе, и да ни помилваш. Ние сме слаби и немощни човеки, съгрешаваме, както казва апостол Яков, ние всички. Всеки ден много грешим и затова те молим, каквото сме ти съгрешавали до този момент, с думи, мисли и дела, съзнателно и несъзнателно, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда и помогни да ходим в истината, да ходим в Твоето Слово, да следваме Тебе, началника на живота. Господи, молим Те за нашите родственици, нашите родини, нашите приятели, нашите близки. Там, където са, посети ги, привлечи ги към себе си и запиши ги в книгата на вечния живот. Молим Те за сестрата на сестра Гергана Веселина и нейния съпруг Георги. Помилвай ги, Господи, благослови ги, привлечи ги към себе си. Откри им се, Господи, че трябва да се държат здраво за Теб, да не се отклонят, защото всяко отклонение може да доведе до наказание и отстраняване от Божия път. Моля Те да промени сърцата им към Гергана, към майка й, към сестрите, към баща и към Димчо. Молим Те да промени сърцата ми, да ги правиш нови човеци. Господи, молим Те и тази наша сестра Диана да изцелиш крака й. Господи, докосни се до крака й. Докосни се и изцеля. Ти изцелява всяка болест и всяка немощ. Има много случаи, когато ти си изцелявал такива хора с болки в краката, такъв беше и този, който беше парализиран от 38 години при капалнята Витенда. И ти му каза, вземи постелята си и иди у дома си. Моля Те, кажи и на сестрата, Господи, да стъпи здраво на този крак, докосни се до крака й, да види сила за изцеление пред нея и тя да бъде изцелена за слава Божия. Молим Те и за този брат Боби. Изцели го, Господи, очисти го от магиоснически дрехи, духове, ако му пращат разни буклуци, опази го, премахни болките по гръбначния му стълб, изцели гърдата и гърба и гърдите,
Това е за мене, не за Боби. Ама кой е това Боби, бе? За Боби, магиосите си те стихи. Брат Боби. А това е друго. Това е друго. Ама си го ти писал. Където за разначи мисъл, това е за мен. А, това е за тебе. Молим ти сега за сестра Лили, подкрепи я и превесни болките в гръбначния стълб. И освободи я, Господи, от капането на косата и тя е жена, за мъжа не е опасно, но жена без коса и знаеме. Моля те и цери косата й, не знаеме каква е причината, ти знаеш, Господи, каквато и да е причината да спре падането на косата на сестра Лили и цери гърба й, цери гръбначния стълб. И цари гърдата й, и цария да бъде жива и здрава. Молим ти сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И мини, Души Свети, с твой огън, от темето на главите ни до петите ни, и цари ни от всяка болест и от всяка немощ. Благослови, освети това наше събрание, а ръководи това събрание, Души Свети, и ни дай от твоята благодат и сила, тайни благодат за молитва, благодат за валение, за пеене, благодат за говорене и отново благодат за изпълнение на Божието Слово. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, хваляме Ти се, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин, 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 амин. Така, кажете една песен. 75-та песен. Държ ме близ при кръста свой, извор е за мене. Там извира спасе мой, чудно изцеление. Лили, дръж се за Христовия кръст и ние всички да се държим за Христовия кръст. Държ ме близ при кръста свой, извор е за мене. Спасе мой, чудно исцеление. С кръста твой, спасе мой, ще се хваля с вяра. До те слави, Янко, с тебе да намеря. Там да бъдем
сметка, че ние сме представители на кръста. Сънувах сън на времето, че един мой съученик ми казва, понеже Бранко и Фото Янев са представители на кръста, те ще трябва да умрат, защото аз съм представителят на петолъчката. И затова ние, които са представители на петолъчката, да знаят срещу кого воюват. Казах това на двамата братя, проповедници, пастири. Бранков се скри някъде, Фото Янев се качи на авона и каза: ако Господ е решил да ме прибере, аз съм готов. Тръгва си към къщи, пада на улицата, закарват го Пирогов и от Пирогов го изкарах мъртъв. Явно са го ликвидирали. Но той беше представител на кръста. Какво искам да ви кажа? Никога, никога не казвайте: аз съм готов, ако Господ иска да ме прибере. Никога не казвайте: Господи, прибери си. Никога. Защото така се молят магиосите. Господи, прибери го тоя, прибери го оня, прибери го Господи. Това е съучастничество в магиосите. Не се бъркайте на Господ на работата. И малко се смейте, но един човек направи едно добро на един ромите и той ми каза: дедо, благодаря ти, да си жив и здрав 100 години, а той бил на 99. А той ми отговорил: не се бъркай на Господ на работата. Той си знае кога, кого да прибере. Кажете една песен. 636. Песен 636. Тиха нощ ветрец повява. Айде, Дим, чути си. Тиха нощ ветрец повява, песен нова ми звучи. Да бе сърце си младо, да
сърце си младо, на Спасителя Христа. Тая песен е една хубава проповед и днес ще говорим за прелюбодейството със света. Ние не си даваме сметка какво прави този свят с младите души, с малките деца, още от най-мънички ги заребява и се старае да ги направи негови жертви. И тая песен е добре младите да я пеят и да я помнят на Исус, да бягат. Да бягат от света. Дайте още една песен. Кажете, брат Христо иска да каже една песен. 490. 490. Когато слушам за Христа, 490. Когато слушам за Христа, следващата. Бурите житейска нямга паднеш ли? Бурите житейски нямга паднеш ли? Пътя ти кога подрива доблаци? Спомни всичко, що Господ ти е дарил и ще видиш колко Бог към тебе бил. Милостите Божи припомни всички Божи.
ли твоята душа гнети, или земна грижа някъде те смути, милостите Божи спомни ти догас, и ще го възхвалиш ти в този час. Милостите Божи припомни, всички повода му повтори, припомни си, що е те вторил, и ще видиш, колко благ към тебе бил. Може ли сугасата на тази земя, смисли за небесните съкровища, всяка твоя нужда, Господе, знати, само ти го уповай на него ти. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те вторил, и ще видиш, колко благ към тебе бил. Обуди се духом вяре на Христа, с Божия сила побеждавай тук скръпта, памета си милостите му пази, тъй от рада ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш, колко благ към те перил. Продължаваме с посланието на Свети апостол Яков, четвърта глава. Откъде произлизат бойбе и откъде крамоли между вас? Не оттам ли от вашите сласти, които воюват телесните ви части? Вие пожелавате, но нямате. Ревнувате и завеждате, но не можете да получите. Карате се и се биете, но нямате, защото не искате. Искате, но не получавате, защото зле искате, за да го разпилявате в сластите си. Прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е връзда против Бога? И тъй, който иска да бъде приятел на света, става враг на Бога. Или мислите, че без нужда казва писанието, че Бог и до завист ревнува за духа, който е вложил да живее във вас? Но той дава една по-голяма благодат, като казва: Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. И тъй, покорявайте се на Бога, но противете се на дявола и той ще бяга от вас. Приближете се до Бога и ще се приближи и той до вас. Измивайте ръцете си, вие грешни, и очиствайте сърцата си, вие колебливи. Тъжете, ридайте, плачете. Смехът ви нека се обърне плач и радостта ви в тъга. Смирявайте се пред Господа и той ще ви възвишава. Не се отдувайте един други, братя. Който отдува брата или съди брата си, отдува закона. И съди закона. А ако съдиш закона, не си изпълнител на закона, но съдия. Само един е законодател и съдия, който може да спаси и да погуби. А ти кой си, че съдиш ближния си? Слушайте сега вие, които казвате, днес или утре ще отидем в еди кой си град. Ще преседим там една година. Ще търгуваме и ще спечелим. Когато вие не знаете какво ще бъде утре, що е животът ви? Защото вие сте пара, която за малко се появява и после изчезва. Вместо това, вие трябва да казвате: ако иска Господ, ние ще живеем и ще направим това или онова.
Но сега славно ви е да се хвалите. Всяко такова хвалене е зло. И тъй, ако някой знае да прави добро и не го прави, негов грях е. Амин. Амин. Откъде произлизат разправите, сластите, борбите по църквите, срещу църквите? От нашите страсти, от нашето желание да се хвалим и да се показваме, че сме по-добри от другите, когато Господ знае, че абсолютно всички сме грешници. То е един, без изключение. Завиждаме ли? Завиждаме. Нека си признаем, честно, искрено, еди кой си църква, станало съживление. Там бил изцерен един болен от рак, друг проходил, трети прочул. И защо това не е станало при нас? А не е възможно. И почваме. Възможно е това изцерение да не е от Бога. Това изцерение може да е от противника. И падаме в грехове и в съблад. Бог е това, който решава кога, кого и как те изцери. Той решава. Той решава най-недостойния, който има най-малко вяра, да го изцери. Решава да го изцери, решава да го благослови, решава да го издигне. Даже ни е предупредил, че той избира най-слабите, за да пострави ония, дето си има за сила. Най-глупавите, за да пострави ония, които се мислят за много умни, даже за прекалено умни. И така Бог избира глупавите неща. Той, той е който прави, той е който дава. И какво се получава? Молиме се и не получаваме. Защо? Защото зле молим. Защото Бог знае, че ако ни го даде, ще го употребим където не трябва. И тук да кажем две думи за това проспериращ дух, който явно не е Христовия дух. Утре е успение на Свети Иван Рилски. Свети Иван Рилски чудотворец. Той се е срещнал с цар Петър. И цар Петър му е предложил плодове и злато, жълтици. Но не е могъл да стигне до него, защото той е бил там в някакви урви, някакви пропасти, където царя не е могъл да стигне. И му ги е оставил там и той му е казал: плодовете ми остави, а златото си го вземи, не ми трябва да намери злато. Така ли щеха да направят проспериращите пастири и проспериращите учители? Цар Борис изпратил една турба жълтици на Свети Климент Охридски и пратеника пожелал да се срещнат в Охридското езеро. И когато били в лодката, пратеник е извадил турбата и казал: цар Борис ти праща тая турба с жълтици, с злато, да развиеш тук просветна дейност, ако искаш да направиш манастир, ако искаш да направиш училище, читалище и така нататък. Ето ти турбата. Свети Климент казал: моя ли е турбата? Да, твоя. Той е тигнал и я послал в езеро. Ама какво направим? Златото там ще мирува долу, при рибите. Това злато, взема ли го, ще почне война за това злато. Сега вижте какво става в България. Има една банка за развитие. Какво става, ще се избият там в тая банка. Едни грабят, други взимат, други се обвиняват, други се стрелят. Това прави. Това прави златото. Това прави богатствата. Това прави. Защо? Защото Бог знае, че ако ги даде тия богатства, ние ще ги разпилеем. Ние ще ги разпилееме и ще си погубиме душите. И затова Той ги дава на такива, които парите не ги вълнуват парите. Не ги интересуват. Че тях са някакъв милионер, който в Америка се предвиждал с велосипед. И му се спукала гумата на велосипеда и той се отбил там и почнал да я сваля, свалил я, лепил я
И хората, като го видели, казали, ама това ти ли си, аз съм. А ти си милионер, бе, ти си милиардер, как може? Върли го това колело и си вземи друго. Ама на мене ми е интересно аз да си го направя колелото и да си го карам. Много е лесно да взема ново колело, това да го хвърлят. Е такъв човек, който не е прилепено сърцето му там. Залепи ли се сърцето на човека за парите, считайте го загубен. Считайте го загубен. Страшен демон е златния телец. Много народ е погубил. Много християни е погубил. Много пастири е погубил. Трябва да се говорят тия работи. Сънувах сън, че седа под една лозница с много хубави гроздове до една чешма. От тук май беше чешмата, а пред мен е една хубава пътека. Седа до чешмата. Срещу мен идва пастир Иван Зарев. И аз чувам глас от лозницата, над нея. Кажи на пастир Зарев да не пипат парите, които се предлагат на църквата, защото с тия пари ще влезне зло в църквата. Кажи му, че ако не послуша, ще умре. Отивам аз на църква на другия ден, свършва службата, отивам към Амвона, чакам го и му казвам, искам да ти кажа нещо. Сънувах такъв и такъв сън. Той се замисли и каза, наистина може да влезне зло в църквата с тия пари. Обаче изведнъж се обърна към мен и вика, ти откъде знаеш за тия пари? А викам, аз не знам за никакви пари, аз сънувам сън и да ти го казвам, другото не ме вълнува. Но явно са вземали парите, защото на следващата служба той казал да вона, дошъл един тук да ме плаши, че ще умра, ама аз съм още жив. Викам, охо, вземали са парите. Вземали са парите, изловиха ги всичките и някои от тях ги натикаха в затвора. От тия пари са дали на пастир Георги Тодоров. Аз го видях, когато го съдеха и той каза, че с тия пари си е купил 4 гуми за колата. Той пътуваше и цяла България и проповядваше. Неговите проповеди беха много остри, много силни. Държавна сигурност беха окръстили лютата чушка, защото ги солеше много жестоко. И така вкараха го в затвора и го унищожиха. Убиха и Натанаил Цачев, и него караха в затвора. Павел Гурбалов взема от тия пари и той си отиде. Влезна зло в църквата. Виждате ли какво правят парите? И тогава аз сънувах сън, че в 50-та църква са извършили едно голямо зло. И ме викнаха в канцеларията да ме съветват. Не бех виждал пред живота си такива хора, но тук на бузите им беше станало зелено. Не съм виждал пред живота си, но ви казвам, тук бузите им беха зелени. От злоба срещу мене. Ще ти забраним кръка ти повече да стъпи тук в тая църква. Няма да стъпа при едно условие. Вънка има табела, на която сте писали вход свободен. Ако напишете вход за християни забранен, няма да стъпате. Няма да говориш така. Ще говоря както аз искам. Мога ли да идвам? Тръгнах си. Може ли да идвам на църква? Може да идваш, но ще мълчиш. Тръгнах по коридора и чух властен глас. Излез от тук. Човека, който ми каза, ще ти забраним кръкът и повече няма да стъпи тук, търгва към гарата, получава инсулт и кръка му не стъпи повече в църквата. Отиди си. Разбирате ли какво правят парите? Когато Господ каже,
Не пипайте тия пари, не ги пипайте. Не ламтете за пари. Нема да ви помогнат. Ако пък получите наследство, имате пари, какво трябва да давате? Ви да раздадете на сиромасите. На ония, дето нямат. Раздайте. Тогава ще ви се преумножат. И тук православния превод е прелюбодейци и прелюбодейки. Тук е само прелюбодейци, а в библейско дружество са го превели неверни мъже и жени. Думата прелюбодейци изобщо не им харесва и са решили неверни да го направят. Трябва да видим в Гърция превод как е. И така, който иска да бъде приятел на света, става враг на Бога. Какво представлява света? Какво има в света? Грях, съблазн, лъжи. Този ден слушам двама депутати се карат. Единият казва, че шведите са купили същата военна установка с 80 000 долара по-евтино. Другият след него става и казва, шведите изобщо не са купили такава установка. Това е лъжа. Сега, един от двамата лъже Народното събрание. Разбирате ли какво става? Какво има там? Има лъжа. Има лъжливи обещания. Има лъжливи обещания. Целият свят лежи в лъжата, целият свят лежи в измамата. Това ще направим, това ще направим, докато се докопат до властта и после им се ослажда властта и не искат да я дадат. И са се въоръжили много жестоко. 1 000 000 единици оръжие има в България. И Господ ми каза да предупреждавам, изхвърлете оръжието от домовете си, освен ония, които имат това право. Полицаи, милиционери, пожарникари, които имат това право. Да носят оръжие. Изхвърлете оръжието. Видяхте ли какво стана? 7-годишен младеж застреля баща си. 7-годишно момче в Пловдив и застрелено баща си. В разлог 6-годишно момче застреля сестра си с оръжието на баща си. Разбира се, тези, които имат оръжие, се инструктират как да го пазят, къде да го пазят, но дявола знае, запомнете военни, запомнете полицаи, запомнете, които имате оръжие. Дявола знае, че във вашите домове има оръжие. И той ще направи всичко възможно това оръжие да гръмне. Освободете се, върнете оръжието на милицията, на полицията, на армията. Освободете се, не ви прави. Видяхте ли тия 4 жени, 4 души, 4 пушки, цялата им къща е изгоряла и те вземали пушките, 4 пушки ги вземали, вика, най-напред вземахме, вика, пушките. Къде беше? В Ямболско или някакво село там. За какво ви са тия пушки, бе? Вързани са. Вързани са за този дух на убийство. Защо? Защото знаете какво са казали другарите с кръв я вземахме властта, с кръв ще я дадем. И ще убивам, и то. Обаче, той, който бъде убит, ще отиде при Исус, а ти, който убиваш, ще си събудиш в ада. Каквато и власт да получиш. И така, не е лошо да имате богатство. Кажи на богатите да не се превъзнасят много пред другите и да богатеят в Бога, като раздават на сиромасите, като раздават на гладните. Тогава те ще бъдат богати. Те ще бъдат богати. Който иска да бъде приятел на света, ще стане враг на Бога. Това е истината.
станете ли приятели със света, ставате врагове на Бога. Бог до завист ревнува духа, който е вложил в нас. Бог се противи на горделивите и на смирените дава благодат. И тъй, покорявайте се на Бога, противете се на дявола и той ще бяга от вас. Приближете се до Бога и ще се приближава и той до вас. Ето тайната, приближавайте се до Бога. Как? В молитва, в четене слово, в препътване, в разговор с Бога, говориш с Бога, Господи, това как да го направя? И той ти праща мъдрост как да го направиш. И се радваш, защото той ти подсказва как да го направиш. Мислите ли, че случайно хората са открили едно или друго изобретение? Открито им е, Господ ми им го открил. Той го е вложил в главите как да го направят, за да стане да работи това изобретение и да бъде от полза за хората. Това е начинът да се доближим до Бога. Първо ние, Той да се доближи до нас. Първо ние трябва да се доближим. И какво трябва да направим? Да измием ръцете си. Да се очистим, да очистим сърцата си. От какво? Ами от това, от зли помисли. Припомни си, що е теб сторил. Не мислете кой какво зло ви е направил. Не мислете как да му отговорите, как да го ударите. А мислете какво Господ ви е направил. Аз ви казах, че Господ ми каза да запиша всички човеци, които са ви направили добро. Знаете ли колко са? 1050. 1050 души са ви правили добро. Има ли смисъл аз да мисля за тия, които са ми направили зло? И Господ ми каза, когато повярвах, записвай всички, които ти правят зло и които са опълчени срещу тебе, записвай ги, имам ги на един тефтер. 170 души, около 80 и 90 ги нема вече между живите, които са ми правили зло. Господи, прощавай ми. Прощавам им. И когато сънувах, че един от тия, които ми правеше зло и се опита там на един обект да ми скрои капан, да падна от една стълба, той почина и сънувах, че са го вързали и го бият със тояги. И аз, той ми е колега, що го биете, бе? И те казаха, ти не знаеш колко зло е сторил той на човеците. Ще го бием. Ама аз му прощавам. Ти може да му прощаваш, но Бог не му прощава. Не се занимавайте с тия, които ви правят зло. Заминавайте ги и продължавайте напред. Изпомнете си за тия, които са ви правили добро, за да благодариме на Бога. 100 души ги нема между живите. Тия, които ми правиха зло, искахаме да... Ние ще унищожим, ние ще убием, ние това ще направим. Нищо не направиха. Защо? Защото не могат. Защото Бог е Той, който позволява да се прави зло. И така приближете се до Бога. Нека да се приближим. Как? С молитва, пост, ридание. Ето тук казва какво трябва да правим. Смехът ни да се обърне на плач, да плачеме, да викаме. И още нещо ни предупреждава. Не се одумвайте един друг. Който одумва брата или съди брата си, одумва закона и съди закона. И ако съдиш закона, не си изпълнител на закона, а съдя. Само един законодател и съдята, който може да спаси и да погуби. А ти кой си, че съдиш ближния си? Помните, когато Давид бегаше от Абесалом и един там нечестивец го хулеше и един от охраната му каза, царю, да отида ли да му отрежа главата на това? Не, остави го, Бог е допуснал да ме хули. Бог е допуснал, остави го, нека си хули.
И ние трябва да бъдем такива, като цар Давид. Да не се притесняваме, когато ни хулят, когато говорят лъжи, клевети против нас. Да не се притесняваме, защото Господ види, чува и знае. Ако обаче сме виновни, тогава трябва да се покаем. И още нещо тук ни изобличава Святия Дух чрез апостол Яков, че много често ние се хвалиме. Така ще направим, това ще направим, това ще отидем там, ще спечелим толкова пари, ще купим такава къща, ще направим такава вила, ще купим еди кваси кола, когато не знаете утре дали ще бъдем живи. Вие знаете, за тия 100 000, макар че още и турците и сирийците не искат да признаят, че са загинали 100 000, аз съм уверен, че Святия Дух не може да грижи, че при това земетресение са загинали 100 000. Все още твърдат, че са 61 000 са загинали. Обаче не се знае колко са изчезнали. А един от българските пожарникари казва, много народ загина, останаха под развалините, срут от 4-5 етажа, плочите падат една върху друга, няма такава техника, която да дигне цяла плоча, ще има цяла година да разчиства там. Това става за един миг. Господ казва, земята се разклаща и тия, тето са си правили сметка, сега ще направим, ще унищожим Израел, сега ще се организираме, свършено е с Израел, ама няма да е свършено, не може да е свършено. Не може, не знам вие дали видяхте, аз го видях. Изпратиха ми го един депутат в Турция, Медлитни се казва там, Народно събрание, излезе на трибуната, гнева на Аллах, сега пада върху Израел. И той падна на земята, навири крака нагоре, откараха го болницата и умре. Гнева на Аллах падна върху него. Защо? Ами защото Аллах е казал, Бог е казал нещо. Който похули Яков, прокълне Яков, проклет ще бъде. А Израел, това е Яков. Нали? Бог му даде името Израел. Който прокълне Яков, проклет ще бъде. Който благослови Яков, благословен ще бъде. Падна и умре. Така че внимавайте какво говорите. С тия уста, миналия път говорихме и горчива и сладка вода. Но да внимаваме и да не използваме името на Бога за нашите страсти и нашите сласти, че така ще бъде или че ще бъде това, което каже Господ. И тук мнозина казват сега, аз минавам за чужбина, там ще живея 5 години, ще направя това и това, много пари ще натрупам. Така направиха брат Петко, Васко и семейството. Продадоха си нивите, продадоха си горите, забраха парите, те бяха завършили английска гимназия, знаеха английски, Васко беше учител по английски език, заминаха за Англия и петимата се разболяха. Баща и почина, Васко почина, тримата беха налегло до известно време, прекъсна си връзката, не знаеме дали са живи. Ще отидем в Англия с много пари, ще направим бизнес, това ще направим ваше. И какво направиха нищо? Защо? Защото ни казаха, ако ще Господ, ще отидем и ако ще Господ, това ще направим. Два пъти тази седмица някой ми попита по телефона, брат Петре, как си? Крака, как ти? Благодаря на Бога, не ме боли. На другия, на вечерта ме заболя. Ама аз ти казах благодаря на Бога, казах, абе добре съм, не ме боли. И на другия ден пак някой ми пи, брат Петре, как ти е крака? Слава на Бога, днеска не ме боли. Ето какво трябва да казвам. Ако ще Господ,
Слава на Бога! На Него е славата! Отдавайте на Него славата! Пазете се от такава гордост, от такава самохвалство! Ние ще отидем и ще направим и това. Вместо това вие трябва да казвате, ако иска Господ, ще направим и това и това и онова. Но ако се хвалите, такава хвалба е зло, така казва Господ. Аз ще направя това, аз ще направя онова. И тъй, ако някой знае да прави добро и не го прави, не го грях. Тук трябва да допълним, че ако някой има възможност да направи добро и не го прави, грях е него. Защо може да знае, обаче може да има възможност да помогне. Аз знам, че ви кажете сега, ама то толкова около нас хитрици, просици, мързеливи, нехимни, им се работят и ние какво да правим с те? Давайте, но казва апостол Павел, как? С мярка. И му давай да се напие и да иде да набие жена си. Дай му да си купи хляб и сирене. Или му купите и му дай, ако не може. Защото има хора, които като ти искат пари, ще отидат да си купат наркотици. И тогава аз ставам съучастник. Съучастник на тия наркомани. Но ако знаеме да правим добро и не го правиме, зло правим. Правиме зло. Защото ние към това сме призвани християните. Да правиме добро. Да не се изморяваме да правиме добро. И е добре да си спомним и за хората, които са ни правили добро, независимо кои се. Дали аз разказвам за уния мюсюлмани, които са ми правили добро и ми се обаждат по телефона. Ей, нема да хвалиш мюсюлманите. Аз не ги хваля, аз благодаря на Бога за това, че са ми направили добро. И пак ще го говоря това, за да ме чуят християните. Име да ме чуят фалшивите християни. Едно момиче беше болно от епилепсия. Помолихме се за него и Бог го изцели. Баща му отишъл при моя баща и казал: Твоя син е водил моята Мария на някакви евангелисти и тя там е бутвала с тия евангелисти и тя е оздравяла, защото Ванга ми каза, че когато тя почне да живее сексуален живот, тогава ще остави епилепсията. И баща ми се кара. И аз казвам: татко, ти не познаваш ли сина ти? Абе, ти допуснеш ли, че това аз ще го направя? Ема баща и казвам, той мога да казва много работи. Вие разбирате ли какви са човеците? Дъщеря ме освободена и царена от епилепсия. И той отива при баща ми и ме клепе и ми говори, че аз съм я закарал там при прелюбодейци и блудници евангелисти. Разбирате ли колко са благодарни хората? Затова трябва да внимаваме, когато говорим, когато се молим, когато предупреждаваме хората да внимаваме какво говорим, защото те обръщат думите ни и може да си имаме неприятности. Когато отидахме, Димчо ще ми разкаже, когато отидахме, при тая жена тя умира и казваме: изфърли тия книги за просперитета, пълни глупости, пълни глупости вътре. Тия пари ги давам на църквата да минат през пространството, през Вселената и да ми се върнат стократно увеличени. Стократно увеличени. И Димчо ги къса и тя вика: сега ще извикам от затвора един полицай да дойде да арестува. И полицай от затвора дойде да се разправя с нас. Разбирате ли какво става? А тя умира. И казва: изсвърни тия бухлуци, бе. Абе, как мога да го вярваш, бе? Ще ги дадеш тия на Георги Бакалов,
ще мине през Вселената, тия пари ще дойдат на тези хилядократно увеличени. Обаче хората го вярват. Ето го, света е влезнал вътре в църквите. Света е в църквите. Света е в танците. Света е в барабаните. Кой беше то? Американския автомобилен гигант. Форд. Форд пише в негови спомени, негова книга. Америка просперираше, когато се държеше здраво за Христовия кръст и за Евангелието. Сега в църквите влезна тенекиената музика. Чувате ли? Той я нарича тенекиена музика. Това не е музика, която прославя Бога. Това е шум, красъци. Заедно с тази тенекиена музика влезнаха бесовете в църквите. Херик Форд. И тази тенекиена музика влезна в евангелските църкви в България. Когато се пееха тия песни, които ние ги пеем на един хармониум, леко съпровод, нали? Благодат, сила, помазание, сега ти писнат ушите, като пищат, крещат, трябва да си да тискаш ушите. Прелюбодей, прелюбодейки, библейско дружество са го заменили. Неверни мъже и жени, тая дума прелюбодей, прелюбодейки не им харесват за църквите. Защото считат, че в църквите не има прелюбодей, не има прелюбодейки. Ама ние знаем, че има. И така, приятелството за света е връжда против Бога. Внимавайте. Внимавайте какво гледате. Много хора са залепени. Вие спомняте си, когато ви казах тук, имаше по телевизията някакво серийно предаване. Знаете ли какво е това десетина души? Ергенът. Ергенът, гледате го. Е, вече го нема, майче. Но това ли ще гледат? Лъжите там на как се излагат момичетата, как ги правят на маймуни, как ги излагат там. Крайна сметка, аз последната ги гледах и аз между другото, но там майка му и сестра му му дадоха акъл изобщо да не се жени. И той отказа на всичките. И всичките тия мадами, дето се очакват, че милионера ще се оженят за него, останаха с пръст в устата. Защо? Защото беха обикнали света. Защото те не търсиха човека, те търсиха богаташа, милионера, нали? Който да им достави. Ако имаше една пословица, ако знаете, нали? Един мъж търсил да си намери съпруга, да се ожени и най-накрая намерил. И казал, вие сте моята половинка. Цял живот търсих идеалната жена. Вие сте идеалната жена. Права ви предложение за женитба. А тя отговорила, не мога да приема предложението ви. Защо? Ами защото работата е това, че аз пък търся идеалния мъж, па вие не сте идеални. Вие не сте идеални. Така че тия сестри, които имат да се женат и момчета, които имат да се омъжват, няма да намерите идеала. Перфекционизъма е заболяване и води към шизофрения. Послушайте ме. Перфекционизъма, човек, който иска всичко в живота да бъде перфектно, не може да бъде перфектно. Запомнете ме, хората, които учат техника, нали, аз съм техник, и има неща, които трябва да се премерят точно, с микрони, точно. Но има неща, които няма нужда да се мерят с микрони. Примерно едно колело за каруца няма нужда да се мери в микрони. То може да се мери в сантиметри. Една ритла на каруцата не е необходимо да се премери в микрони, а само с рулетката. Но има части, които трябва да са микрони. При перфекционизма е това. Всичко трябва да бъде до микрони. Не може, не е редно. Това е грешна политика. Не всичко може да бъде точно. Нема перфектен човек. Единственият перфектен е Бог.
Бог, триединният Бог е перфектен. Всичко друго е грешно. Ози, който каже, че и той е перфектен, е лъжец. И не само, че е лъжец, но прави Бога лъжец. Той прави Бога, защото Бог каза, всички са грешиха. А той каза, не, с изключение на мен. Няма такова нещо. И ти са грешил. Колкото и да се опитваш да бъдеш перфектен, няма да станеш перфектен. Няма. Господ ще допусне. Не знам защо в моя живот така аз съм свикнал, че инструментите ми, които са, където работех, във всеки инструмент трябваше да има по нещо, което не е перфектно. И аз по това си познах моите инструменти. Другите ги правиха да бъдат точно еднакви, моите трябваше да имат по някакъв бел. Нещо да е чукнато, или дръжката, или чука, или ключа малко да е тръкнат, или нещо нашмирлива. И аз знам, това са моите инструменти. Те са с недостатъци. Обаче вършат работа. Тие инструменти, въпреки че с недостатъци, вършиха много чудесна работа. Така и ние, които сме с недостатъци, Бог ни иска, за да ни употребява на Неговата нива, да вършим добра работа. Понеже Ози, който е перфектен, той няма да иде при един смотан, болен, нещастен човек да му каже повярвай. Казвал съм този пример. Една зима отидахме да посетим един в Красна Поляна, живееше един стар брат. Беше останал сам, като мене, възрастен. През зимата имаше едно ковторче, такова кръгло, то бум-бум-бум-бум. Мисля, че беше на нафта. Вътре беше много топло през зимата. И той казва, братя, добре дошли, заповядайте. Веднага сложи масата по един чай да ни почерпи. Знаете ли какво стана с мен? Вчера казва, лежа тук на кревата, коленичил съм на кревата и викам, Господи Боже, Исусе, моля ти се, употреби ме за Твоя слава и за моя радост. Направя нещо, хапна пак. Господи, употреби ме за Твоя слава и за моя радост. И изведнъж Господ ми проговаря. Синко, как да те употреба на кревата до печката? Как да те употреба? Излез, намери някой нещастник и му помогни. Облекох се, излизам на улицата, вечерта тъмно. Един пиян човек паднал, вика, на един ъгъл фанал се е застълвал и се е стлекал там и паднал и замръзнал. Разтрих го малко, повлекох го, вкарах го дома, вика, сложих го тук на леглото, разтрих го, затоплих го, направих му един чай. Доде на себе си, преспа тука при мене и се оказва, че е през една улица живее. И този човек вика, повярва и сега е в църквата. Ето го, направи нещо за ближния си, за Божия слава. А, ние сега ще занимаваме с пияниците. Еми, добре, намери някой, който не е пиян. Ама направи някакво добро. Направи, прави добро и не се плаши. Какво казва Господ на Каин? Какво му каза? Ако правиш добро, ще повдигаш лице. Ако не, злото е на вратата и ти чака. Ако не правиш добро, злото те чака на вратата. Ще правиш зло. Не правиш ли добро, ще правиш зло. И затова бързайте да правим добро. Добре, брати и сестри, 5 и 20. Сега ще се помолим. Ние се молихме за тия души. Ако има нещо да кажете, да прибавите, да питате за тия думи на апостол Яков, прав ли е, греши ли, да не говориме, дали без кого.
искам да ти кажа, че в четвъртък и в петък ти искаш постоянно да се молим и за майката и се притеснява за майката. Аз се моля за майката ти всека вечер. Но четвъртък и петък ти си знаеш, когато се молих за майка ти, казвам благослови Йоланта и Цария, упазия. И не мога да кажа Веско, грешиш Веско. Какво правиш, не знам, четвъртък, петък ти си знаеш. Моля се за майка ти, майка ти стои пред Бога, името и на небето, твоето име е задръскано. Не мога да ти кажа името. Ето пред Бога ти говоря. Направи си сметка. Ако гледаш порнография, пътуваш за ада. Искам да ви кажа, това е света. Порнографията е света. Тимчо, кой хотел беше? Тето произвеждат порното. Хотел... Калифорния. А? Калифорния. Калифорния. В този хотел са проститутки, развратници, хомосексуалисти. На тех им плащат, хранат ги да произвеждат тия боклуци. И християните гледат порно. Братя и сестри. И си имат касетки за порно и си ги гледат. Какво има да гледате и гносоти? Разберете ми. Няма и царени. Знаете, за един брат се молим години и Господ ми отгледа. Нема да бъде и царен. Той нощно време гледа порно. Знаете за този човек от Италия. Хората му казаха, ще умреш. Дъщеря му болна. И Господ ми открива, че липсва нещо, липсва и нещо в мозъка. И ако това нещо не се възстанови, детето ще остане джудже, с голема глава. Аз съм видял такава, Мими се казваше в Самоко, от Райово. Едно момиче, което беше на 20 години и беше на половин метър. Идваше на църква. И аз се молих, Господи, защо това дете така се е родило? Защото баща й, като шофьор, е убил едно дете на нейната височина. И аз отидах в Райово, срещнах се с него и той казва, вярно е. Вярно е. Но аз не съм го видял. Аз карах един зил. Зил самосвал. Аз съм карал също зил, само че работилниц. Няколко години. И карах, вика, през селото, бързах, едни деца играели с някаква топка, топката се търколила към улицата, детето се е засилило и е ударено от задната гума. Той не го е видял. Обаче казвам, с колко километра караше в селото? Ами не знам, може би 70-80. И сега пастир Порчев, Петър Вел е писал някаква, вика тук, пирен договор да спазваме правилата за движение. Еми не ги спазвайте, това си е ваша работа. Това е ваша работа, обаче аз ви казвам, спазвайте правилата за движение по пътищата. Това дете се удря от задната гума и умира. И му се ражда след това на него момиченце, което на тая височина, на което е това дете, остава на 20 години. За да си спомни, защо бързаше, за къде бързаше. Бързал е от работа да си отиде дома, да си свърши негова работа нещо и да направи нещо еди какво си. Нема нищо случайно. Не бързайте. Моля ви се, оттърсете се от тия мърсоти, от този свят. Не може да гледаме тия гносоти по телевизията и виждате
Не знам дали си спомняте, извинявате, че човъркам тия работи, ама имаше един филм Дунав мост и там даваха чисто гола една жена. Чисто гола се разхожда там, по Дунав мост. И хората реагираха и главният режисьор казва: еми аз искам да покажа живота такъв какъвто е. Обаче некои се обади и казва: ами изкарай жена си гола по булевард Руски и я пусти да мине оттам, за да видиме каква е жена ти. Такъв ли е живота? Такъв какъвто е. Да го видиме на телевизията. Да видиме буклуците. Какво е това? Каква е тази телевизия? Забраниха го този филм. Слава Богу! Това ли ще показват на децата и на младежите? Дунав мост. И какви ли не други? И какви са тия велики, прославени български артисти? Сестра Бойко отива преди от тия много известен български артист. Беше болен. Повярвай. Абе, извикай, Господи, помилуй. Не, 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 моля ти се, не ми говори тия глупости, не ми говори тия глупости. Голямата Бойка. Абе, повярвай, бе, кажи, Господи, помилуй, бе, бе. Ще видиш, затвориш очи и ще видиш, че гориш в ада, бе. Нема ад, бе, всичко е до... Затвараш очи и нема нищо. Отказа да се... Отказа, той е велик. Много известен артист. Да не казвам имена. Дядо Радой, помоли се на Бога, бе. Радой. Петре, имам я Библията, ама всичко е до гроба. Няма нищо. Има дядо Радой. Като затвориш, че ще видиш, така е, ето Петър. Дето си пътувахме пеша там, до Плиска, от Лох мост до пеша и говори, ама аз защо не го повярвам. Сега е видял, че има. Да. Алипия, искаш ли да си помолим за жена ти е болна? Господ да й цари. Моя Бог се казва Дарвин. Сега е видял дали Дарвин е Бог. Алипи си замир. Сега е видял дали Дарвин е Бог. Народа не иска да вярва. Не иска. Защо? Защото е вързан за този свят, който е безбожен. Света е безбожен. Има вярващи хора и в този свят. Но бягайте от суетата на този свят. Бягайте! Така, ако имате нещо, да допълните и казвайте. Следващия път, ако ще Господ и сме живи и здрави, ще прочетем за предупрежденията към богатите потисници, за търпението на страдащите и какво трябва да направят страдащите, за да получат изцеление. Трябва да изповядат греховете си. 5.16. Трябва да го намерим. Изповядвайте един на друг греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Това е Божие Слово. И братята пастири, евангелски пастири казват: не, ние няма да си изповядаме греховете, ние ги изповядаме на Бога. Не можем и ние не сме православни и католиците да си изповядаме един на друг грехове. Ако искате, ако искате, ама тук има обещание, за да оздравеете, трябва да си изповядате греховете. И да се молите едни за други. Има и други условия. Зле ли страда някой от вас, нека се моли. Весел ли е някой, нека пее хваление. Болен ли е някой от вас, нека повика църковните презвитери, нека се молят над него и го помажат с масло в Господното име. И молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца, Господ ще го привдигне. И ако извършил грехове, ще му се простят. И тъй, изповядвайте греховете си един на друг и молете се един за друг, за да оздравеете. Това е пътя на изцелението. Изповядайте един на друг грехове. Е, ма срамния.
Еми, срамлияма. Срамлияма, когато правихме греховете, не ни беше срам, защото си викаме, никой не ни види, никой не знае. Обаче Господ знае. Имаше едно събрание в Методистската църква на много духовни брати и сестри, един от друг по-духовни, видения, откровения. Имаше там една сестра, която се опитваше да ръководи това събрание. И аз поканиха ме и мене. И аз присъствах един път на това събрание. И Святия Дух ми казва, попитай я, няма да ги казвам името, попитай я, Господ те пита да кажеш тук пред църквата, какво прави през лятото в царевиците. Тя се изчерви, завъртя се, бласна вратата и излезна. Чакай бе, момиче, може да си се молила в царевиците. Видяхте под смоковницата. Натанаил се е молил под смоковницата, ти пък може да се молила в царевиците. Защо бягаш? Защо бласкаш вратата? Защо? И знаете защо. И така, брата и сестри, молим се, сега ще се молим, нека забравихме да се молим за тия наши брата и сестри по целия свят. Имаме време, няма да ставате, нека да се помолим за тия хора. Наши брата и сестри, които са утеснени, аз ще се моля. Вие казвайте амин. Брат Петре, мога ли да кажа и аз нещо? Да. Да се помолим за тези управници, Бог да благослови и защити делото им, които отхвърлиха джендър пропагандата в училищата. Чакай, повтори го. Да се молим за тези управници, да, които забраниха джендър пропагандата в училищата, Бог да защити и благослови делото им. А, защото се надигат други сега. Да, защото сатанисти са обезпокоени, че в България, е забранена джендър пропагандата. Оле-ле. Да защити Бог и да ги благослови това тяхно дело, защото то е угодно на Бога. Тази... Разбира се, да. Разбира се, ще се помолим. За Кристина и Розалия. За? Криси. Кристина. Криси и Розалия. Моля ви се, молете се във вашите лични молитви. За Криси и Розалия. Молете се за тия душички, моля ви се. За Маргаритка не е добре. По-силно, сестро, защото няма да ти чуя. Ела по-напред. Маргаритка е излезла на базара и е паднала там и се... Кой? Маргарита, сестра Маргарита. Се е дигнали някакви мъже и... Ама Маргаритка, дето е болна? Да. Тя излезе ли от болницата? Ами тя излиза периодически и на 21-и пак ще ходи. И сега е паднала? Паднала е на базара, се е дигнали двама мъже, ама не е добре. Анемия има, няма сили. Анемия? Добре, Маргаритка, знаете за коя става дума, нали? Лойка, за Светла оперирах. Казах, че за Светла. За Светла разбрахте, че има високо кръвно и безсъние. Също и аз имам безсъние. И също за една друга жена от болницата, където съм сега, ма трябва да я питам името и как е. Е с рак с разсейки и е докарха, направила опит за самоубийство. И сега се съм взела вече. Тя е възрастна жена. Добре, ще се молим и за тая жена, не я знаеме, но да се молим и за Елка Янкова. Имаше един професор Янко Янков. Патриков, помниш ли го? Янко Янков, да. На какъв конгрес беше? Либерален конгрес. А? Либерален конгрес. Беше председател на партия Либерален конгрес. Се е самоубил. Хвърлил се от четвърти етаж
Жена му идваше между нас с дъщеря си. И дъщеря му, да. И са много от това негово самоубийство, хвърлил се от четвърти етаж. Са много депресирани, измъчени, да се молим и за тях. Аз им казах да дойдат, да се молим, обаче те ходят на Божия църква. Да се молим и за тия хора, не е лесно. Не е лесно, за да вземе такова решение да се хвърли от четвъртия етаж. Доколкото го познаваме, малко вероятно това нещо. По-скоро нещо му е помогнато. Да, някой му е помогнал. Когато станаха промените, 90-те години, първите 90-те, там първа и втора, съобщаваха. Един полковник от полицията се е самоубил. И сутринта, нали, преди да почнем работа, влизаме там в канцеларията на шефа, събираме се и някой казва: разбрахте ли, един полковник от милицията са го самоубили. Айде друг пък от Самоков се самоубил, айде някой друг, айде още един са го самоубили. Самоубиват ги. Не знаем каква е работата, но тия сестри са много притеснени от цялата тая ситуация. Възможно е, възможно е и това да е така, възможно е и нещо от човека да се е случило, напрежение. Но Господ знае истината, а ние да се молим и за тях. Ще се молим и за тия сестри, които Бойка предлага, и за самата Бойка Господ да я помилва. Извинявайте, че аз пак няма да мога да стана. И вие не дейте, който иска да стане, който иска да седи, който може, да почнеме да се молиме. Защото хората се радват, обаждат ми се по телефона: ей, вие пак се молихте за мене от Канада. Вие се молихте от Германия, вие се молихте от Херифарево. Ей, благодаря ви, молихте се за моето семейство. Хората ни чуват и заедно с нас се молят. А и те се молят за нас. Да се молим и за всички тия хора. Господи, слава да бъде името Ти, Всемогъщи Боже. Аз съм уверен, че на небето има такава техника, каквато няма на земята. Там, на небето, се запазва всяка дума. И доколкото научих от някои вярващи, имат откровение, че там мислите се чуват по-силно дори от думите и се записват. И аз вярвам, че сега, когато ние ще се молим и за всички тия хора, всичките тия имена ще се запишат на Божия престол. И оттам, от Божия престол, ще излезне заповед за благословението, за изцелението, за спасението, за освобождението на тия хора. Ние отново и отново те молиме за тия души. Молиме те за сестра Йоланта. Йоланта, Господи, здравейте, брати и сестри. Ще съм ви благодарен, ако можете да ме подкрепите в молитва за изцелението на майка ми Йоланта от кисти в бъбреците и от кисти тумори при яйчниц. Господи Исусе Христе, моля Те, води майка ми към покаяние, освобождение и изцеление. Моля Те, Господи Исусе Христе, изцели и моята лимфна и кръвоносна система. Освободи ме, Господи, от немощ и слабост. Амин. Бог да ви благослови. Господи, молим те за Йоланта и брат Веско, помилвай ги и благослови ги. Молим те за сестра Лили и цари гръбначните, гърдата и гърдите й. Моля те, освободи я, Господи, да не пада косата й,
Господи Исусе, смили се над Боби, подкрепи го в молитва, Бог те го развърже и освободи от магиотнически духове. Молиме те, Господи, за Веселина, помилвай я, Господи, и не и нейния съпруг, Исусе, и изцели ги духовно, освободи ги от всяка зла и нечиста сила, Веселина и Георги, да бъдат спасени. Амин. Молиме те, Господи, за сестра Диана, смили се над нея, Господи, изцели левият ти крак и помогни, защото трудно ходи. Моля те, изцели я, помилвай я, има лусация на лявата тазобедрена става, но ти можеш да изцелиш тая става и тя да бъде здрава. Слава да бъде на името ти. Господи, молиме те за Недялко, той искаше да дойде тук да се видим, но тази среща не се и състоя. Аз не знам дали още е в Бургас. Моля ти да му простиш, Господи, защото беше вързан и така докара проклетие на себе си и на дъщеря си Дебора. Нервни, психични проблеми. Господи, молиме те за Виолета, за изцеление на единия и крак и защита от магиотници и освобождение от парализата на Антония. Господи, мъжът на Антония е починал, Бойко, и там има проблеми в този род. Ние те молиме, тежко е в този дом. Антония парализира, майка е с болен крак. Хората, които ги пращат там, като от общината се оказва, че са магиосници и заклинатели. Господи, прати им благословени хора от Тебе, християни. Мили се за Криси, Господи, освободи я и майка Ерозалия, защити и майката и Кристина. Помогни и на Криси да се противи на дявола и той, както казва апостола, ще побегне от тях. Молим и Ти за Мариан от Велико Търново на Леглое. Господи, повече от 20 години ние Ти благодарим, че раната се затвори. Огромна рана имаше. Сега е почти изчезнала, но Те молиме да го дигнеш от леглото, да го изправиш на краката му. Молиме Ти за брат Владимир и за баща му Кирил. Помилвай ги, те вече не идват между нас. Нещо стана тук с него в отношенията му с Весела. Господи, благослови го Владимир там, където е. Ако ходят на друга църква, бъди с тях. Мило си за брат му Кирил, който е вързан от демона на хазарта. Ето го света. Света е хазарт. Молим Ти за Петя, автоимунно заболяване. И най-вече да повярва в живия Бог. Господи, бъди с нея. Тя ще учи в чужбина. Бъди там с нея. Мило за Иванка и Ради в Гърция. Спаси ги и цели ги. Мило, Господи, за Павел. С изкривен гръбначен стълб на сестра Теодора, брати. Излъгаха го, направиха му операция и го парализираха. Моля те, Господи, за Петромир, който е парализиран и той лежи на легло. Мило за Кристина и Емилия и двете сестрички са болни от шизофрения. Мило за майка им Теменушки и баща им Николай. Господи, милост за това нещастно семейство. Моля Те за Пантелей, Теменушка и защита на сина им Христа от света.
света ще го излъже. Господи, дай му да разбере това и да се върне в църквата. Молим и ти за Тервел, нямаме информация къде и какво става с него. Милост за Ели от Герман. Моля те, освободи я и цели стомаха и коремната й област и вразуми сестра и Господи да не я съди. Милост за Виолета, освободи от хазарта и дрогата. Господи, това момиче. Майка му и баща му си заминаха и тя се е юрнала, света я е грабнал и ще я погуби. Милост за Кресимира, освободи от алкохола и цигарите. На брат Явор. Милост на Снежанка, Йонита, които са на легло и брат Петко, не знаеме, живи ли са, Господи, дай ни информация за тях. Откри ни, Господи, в сън, в нощно видение. Петко, Снежанка и Йонита, живи ли са? Милост за сестра Любовила, освободи я и спаси и цирия. Милост за Петрана от Стара Загора с изкривен гръбначен стълб. Милост за Неделин, освободи го и спаси го. Милост за Калинка и цири кръвта й. Милост за Анелия, освободи от дух на страх. Милост за Гергин, освободи го от дископатията и очисти дома му. Милост за Атанас, освободи го от шизофренията. Милост за Герган, освободи краката му. Милост за Даниел, счупен шести, изпукан седми, прещен, неподвижни крака. Господи, ето вчера чух, че може да сяда само, но с помощ на близките си. Моля те, възстанови шести и седми прещен, мощен и силен си да го изцериш, Господи, ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Милост за Димитър и Костадин, обладани от Сливен и Слав, спаси ги и помилвай ги. Милост за Христо от Бургас, Христо от Бургас. Самопроклина се, има камък във бъбрека с много силни болки, но помогни му, Господи, този камък да излезне, а и той да спре да се самопроклина. Милост за сестра Желязка и цариния и внучетата й. Милост за Мартин и цари го мултипленната склероза и майка му от Силистра. Милост за Иванка от Димитровград. Не чува Кънчо от Торос, разширени вери, Зарко, рак и майка му. Милост за Диана, Елена, Костадинка и Милка, Маргарита, Кирилова и Кирилова Ананиева. Милост за Елена и тримите и сърве, болни от шизофрения. Милост за Калина, високо кръвно, пол за дух, немощ. Милост за сестра Калинка, Господи. Милост за нея и за сестра й. Има болки в лявото ухо и главоболие. Милост за сестра Калинка и цари освободи от наследствено обременено. Милост за Васил и Иво, освободи ги от алкохола. Милост за Пикия, Симон, децата им и Мартин, за покаяние и освобождение от наркотиците. Милост за Борислав от Ботанец, освободи го и защити го от магиотници. Свещеник Мариано Добрих, защити го от магиотниците. Милост за Бойка Колева и цири гениталите да не се отклонява. Милост за Десислава от Червен бряг и освобождание от депресия и спасение на баща и майки. Милост за брат Митко от Чинтолово, получила инсулт. Милост за Ирина и царени от деменция. Милост за брат Роман от Димитровград. Стефан от Германия, болки в костите, Господи и цари костите му. Милост и завет спасение от свождение от депресия и безсъние. Милост за Йосиф от Израел. Милост за Хилда, сестра му и майка му Зелма. Господи, спаси това
семейство в Израел. Развържи Йосиф и цари лявото око, лявата ръка и левия крак. Молим ти за брат Иван от Чурех, освободи го от шизофренията и цари сина му Георги и освободи ги от депресията. Мило за Елена от Сливен. Благослови Анжелина да се върне при мъжа си. Оставила е децата си и мъжа си и заминала за Гърция. Помогни да се свести и да се опомни. Милост за Милена от Казанлък за укрепване на вярата. Милост за сестра Берка, високо кръвно. За първолета Димитър и Симеон. Милост за сестра Гинка и внуците и Димитър Божидар и правнука и Емануил. Милост за Никола, детска парализа, милост за Кичко от Хасково. Милост за Росица, за изцеление, Йонка, за женитба, Ангел, за работа. Милост за Митко Царци, за изцеление, за Митко Шишков, за здраве, благословение и спасение. Милост за Тани от Пазарджих, за изцеление и благословение. И изцери лявата и ръка и левия крак. Милост за сестра Здравка от Божурище. И изцери слуха, зрението и кръста й. Милост за дъщеря Яна и семейството й, Жора и семейството му. Милост за сестра Цецка, за благословение, защита, за снаха и Цветелина и чадата й за спасение. Милост за Димчо, за търпение и царение и защита, Гергана за благословение и защита, Неделин, съпругата му, дъщерите му, зетовите и внуците му за благословение и спасение. Милост за Тошко Снежана и семейството им, за благословение на Снежана болки, за Новчето за изцерение и благословение. Снежана има болки в китките, мисля, че вече е изцерена. Господи, смири се над Ваня, и цари очите й, покаяни и спасени на Красимир, освободи го от цигарите от алкохола. Молим те за Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел, съпругата и детенцето на Павел. Милост за Петю, Невена, Илия, за покаяни и спасени. Милост за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър и Емануела, за благословение и спасение, за изцерение на малкия християн. Милост за брат Борис от Харков и българите в Украина и българите в Русия, за защита, благословение и спасение. Милост за Гергана, Мария, Илия в Германия, децата и съпругата на брат, покойния брат Мирослав. Милост за Катя, Деян, майка й в Германия. Милост за Иван от Мрамо, сестра Юли от Плевен, сестра Васка, дъщеря и внучката й. Александър, Ани, семейството й и родствениците й. Игор, баща му на Александър. Пази ги и помагай им, Господи, и молим те за брат Иво, съпругите и дъщеря му, за Йоанна и Кирил, благослови Богина, дома и чадата й, брат Цветан Павлов, милост за Светлин, дом, чада и родители, за Бойка, дъщери, зетови и внуци, милост за Мария, Зарко, Емилия, Радослав и Рая, милост за Виктория и родственици, милост за Радостинка, дом и чадата й, милост за Явор и семейството му. Милост за Ели и Сашо, за Ваня, Явор, Радка, Красимира и Доротея. Милост за Данчо и семейството от Требич. Милост за Виктор, дом и чадата от Видин. За Ценка, Емил, деца и внуци. Сестра Петка, дъщеря и внуците и в Добрич. Милост за Илия, Вяра, Ала, Михаил. Милост за Галя, дъщери, зето и внуци. Милост за Сашо,
Цецка, Горна Оряховица, с нощи ми се обади, че са добре, Бог да ги благослови. Милост за Тодор Мачкалов и семейството му, милост за брат Томи, Теодор, Самуил и Вяра, деде му. Милост за Стефка, съпруга и децата им, брат Петър и Милки и децата им, брат Панчо и семейството му, свещеник Стефан и родственици и Методи от Америка и семейството му, брат Йордан и българите в Швеция, брат Николай и семейството и България в САЩ, Калинка Ковачева, Баля Веселин и българите в Далас, Хавина и родственици, Янка Христова и българите в Германия, Райни и Сашка и другите две българки в Канада, брат Леонид и църквата в град Орша, Коста и семействата в Германия, Елена, Христо, Емил, децата на Димитър Куличев, благослови ги, пази ги, помагай им, брат Холио, съпругата му, петте им синове, брат Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав, Маргарита и дъщеря и Ана, Роса, децата и внуците й, Живка, Илия, Мариана, Ана, отправец, Стойна, Пламен, Димитра, Атанас и Димитра, Ясен, за изцерение на зъбите му. Молиме те за Иван, Емил, Георги, Пламен, семействата им, Рахила, деца и внуци, Никола Добринка и семействата им, Виолета и съпругата им, Емилия, Дон, деца и внуци, Виктор, Надка, родителите им, брат Юлиан от Благоевград, баща му, дяд му и баба му, Валерий, Юра, синове, снахи, внучето им в Германия, Виктор и Станка, Данка, дъщеря Мила и внук от Ямбол, Димитър, Полина и семействата им, Ана, внук Тодор, сестра ми Ана и Кери, Иван, Ваня, молят е за точно паднало е некото стъкло върху крака му и ранен крака му и цери крака му, Господи. Молят е за Иван, Ваня, Валентин от Самоков. Молят е за Северина, Георги, Калоян и Божидар от Пазарджи. Милост за Нина, Кирил, Иван, Хари и децата му. Милост за Радка, Георги, Надка, Рая, Наско, Деси и Синей Михил от Германия. Милост за Вилета, Съпка и Стоян. За Веско Лазаров от Шумен и семейството му. Милост за Тихомир от Варна. За брат Георги Секов. За Ясен, Стамен, Славянка, Накалинка, Кирил и Станка, Славяна, Накалинка дъщеря, Кирил и Станка, Сашо от дружба, Георги, съпругата му, Пламен и семейството му, Матлена, баща и Николай и сестрата си Слава, Стоян и Ели от Германия и трите им деца, Кръсто и семейството му от Хисара, Валентин и Десислава от Хисара, Стефан и съпругата и син Герасим от Макоцево, милост за сестра Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера, милост за свещеник Константин от Долу Камарки, милост за Димитър Иванов и съпругата му, Калин Михайлов, Даринка и семействата им, Стефка, Юда Рай от Ципър, пастир Румен, Тани и Давид от Ципър, за благословение и спасение, милост за Мария от Мексико, духовно и физическо изцеление, милост за свещеник Димитър, изцеление на Станки и Кирил от Чикаго, милост за брат Тодор и благословение и дъщеря му, покаяние и спасение, милост за Парижки от Вили, защита и благословение, милост за Ники Павлов, за благословение и спасение, милост за Светелина, за благословение, и майка и Валентина за изцерение на краката им. Милост за Желязка от Троян, изцерение на внучетата им, Малина и Галина. Господи, помилвай ги и спаси ги. Милост за Султана, за благословение дъщеря, внуци и син Ради. Милост за Цонка и син Иво. За Иванка, Петър и Слави,
Мило за брат Христо и децата му за покаяни и спасени. Мило за Антонет, Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Християн, Мартин, Росен, Ясен, Яков, Евгений. За благословение с подходящи съпруги. Съжалявам, Антонет вече се е оженил. Нема да се молим и за него, а само за останалите. Мило за Снежана и дъщерите и за здраве, благословение и спасение, и за Добринка, за изцеление и благословение. Мило за брат Димитър от Добрич, освободение и депресия, за майка му, за спасение. Веско за служение и изцеление и спасение. Цолио за вразумяване и изцеление. Елия за изцеление на лявото ухо на Антонио Теодер за благословение. Лили за освобождение и напълно изцеление на духа, душата и тялото. Молим те за весело изцеление. Молим те за Иван за освобождение от заблудата и благословение на съпругата му Кънчето. Мило за Даниел, Таня, Иван за благословение и Кристина за изцеление на очите и мило за Мария и Димитър за изцеление на сърце, разширени вени и болки в очите. Мило за Кеман Александър да проговори в САЩ. Мило за Ганка за изцеление на щитовидна жлеза. Мило за Боряна и училището в Уганда. Мило за Кристина и за Изабела, за изцеление на очите. Мило за Божидар, за здраве и благословение. Мило за Мариана и Кирчо, незрящи, за изцеление и спасение. Мило за Теодора, незряща, и за майка, изкривен кръв, гръбначен стълб и пердени очите. Изцери майка, изцери Теодора, Господи. Мило за Евдокия и сестра и за изцерени и благословени. Мило за Естир за благословени и спасени. Мило за майки и Виолета и царени на щитовидната жлеза. Благодари ми, че има подобрение. Мило за брат Ясен и семейството му за благословени. Мило за Станка от Варна за изцерени и благословени и спасени. Мило за брат Лазар, освобождаване от ареста на предопределението. Мило за Маргарита и Душка за благословение и спасение и Теодора за покаяние. Мило за Маргарита за изцеление и Тимо за покаяние и спасение. Мило за Виктория от Сливе за изцеление, благословение и спасение. Мило с Господи за Славене и Калина дъщери на брат Мирослав, за покаяние и спасение. Мило за сестра София, за благословение и спасение и изцеление на майка и мило за брат Христо и Мария, за изцеление на краката и за Антоне и Боряна. Мило за Светослав от Варна, мило за Божидар, жена, внуци и внуче, мило за брат Йордан, Стилиан, Данчо и Латин. Мило за Русица и Наташа, благословени и спасени за домяване на Наташа. Мило за Света и Царение на Добринка. Мило за Мариан, Мария Арменката и сина и Давид за изцерение и за домяване. Мило за Тончо за благословени и служени. Мило за Давид от Ямбол за благословени и женитба и спасени. Мило за сестра Боремира за изцерение от висококръвно и синовете. Мило за сестра Ценка за здраве и благословение. Оперираха ли я? Не знаете. Оперирана е. Сестра Ценка на Боремира, майка и предстояща операция на сърцето. Мило за Валентина и семейството ѝ, за Йорданка. Пастир Жак и семейството му в град Лион, Франция. Мило за Стодор Диамандиев, за здраве и служение за семейството му, за благословение на Фиданка от Кюстендил, Наско от Ахелой, Мариола, синове, внуци и правнуци, Снежанка от Младо, Евгений и семейството му от Дружба, Пенка и семейството в Черпан, Галина Николай,
Миколай и Анастасия, Желяза жени, Цомио, Маргарита и Светослав от Килифарево, здраве, благословени и спасени, дал сад за изцерени и благословени, Ельчо Тодоров и семейството му защити и благословени. Милост за майката на Пепи Чакъров, Магдалена, за спасение и покаяние и утешение след като Пепи Чакъров си замина. Милост за Ефросина, покаяние и спасение. Милост за пастир Исус Пенчев от Руси и двамата му синове. Милост за Бениамин Несторов, за него Хосян Татеов, Румен Борчев, Валентин Георгиев, Стефан Димитров, Пламен Петров, Петър Николов, Илия Миланов и всички, които учат и проповядват ереста на кръвните братя и сестри на Господ Исус Христос. Господ да им даде покаяние и спасение на душите им, за да не погинат с тая ерес. Милост за пастир Иван Бонков и семейството му и Максим Асенов за покаяние и спасение, Павел Игнатов и Румен Иванов, пастир Емил Неделчев, пастир Николай Марков за здраве, смирение и сила за служение, пастир Мирослав Маринов за мъдрост и сила за служение, пастир Благовест Велев за здраве и за смирение и защита, и всички свещеници, които проповядват чистото и пълно Христово Евангелие, за защита и сила за служение, и всички свещени, които не вярват във възкресението на мъртвите, за покаяние и спасение. Папа Франциск за изцеление, здраве, сила за служение, и всички православни католици и инославни християни от целия свят за благословение и спасение. За новия патриарх на България Господ да му даде мъдрост, смирение, здраве и сила за служение. И на Петър Велев за смирение, търпение, изцерение и сила за служение. Господи, благослови ни. И сега те молим, нека Твоята сила и огън на Святия Дух да дойде върху нас. Дойди, Душе Святи, посети ни със сила отгоре. Мини от темето на главите ни до петите ни и изцелявай всяка болест и всяка немощ, Душе Святи. В името на Господ Исус Христос се молим. Изцелявай, премахвай главоболя, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, трахеи, изцелявай сърца, изцелявай кръвоносни съдове, изцелявай стомаси, изцелявай панкреаси, изцелявай черва, изцелявай бъбреци, изцелявай генитали, изцелявай кожни заболявания, кости, стави, изцелявай, Господи, мускули, изцелявай всяка болка у народа. Моля ти, изцелявай психически отклонения. Развързвай, освобождавай насилваните от дявола. Изцелявай народа ни от безбожието, от заблудите, от ересите и от всички ония измами, които са пръснати и цяла България. Разкривай ги, изобличавай ги и опазвай народа ни. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, Отче Свати и Праведни, и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата, во веки веков.
Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Словото всичко е станало, който заради наш човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпан за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и сиди от ясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има края и в Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и послагаме на равност от Отца и Сина и който е говорил чрез пророците пред нас свята, вселенската и апостолска църква и изповядваме на обращение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот във бъдещия век. Амин. Ако някой има някакви поведения или откровения, да бъде изповядан за Божия слава и за наше насърчение. За Кристина, като каза да се противи на дявола, и така ми идва, че трябва целият стих: покорявайте се на Бога и противете се на дявола, и той ще побегне от вас. Значи тя трябва някакво покорство към Бога първо и след това се противи. Много им е трудно на хората, които са обладани, да се противят на дявола. Но трябва. Махай се, дяволе! Директно му казва да се маха. И за Анелия... За кой? За Анелия, дух на страх, на сестра Снежка Майс. Да, на... Значи, Псалом 34:4 казва: потърсих Господа, той ме послуша и от всички страхове ме избави. Да го повярва и да го носи в сърцето си. Анелия, друг, има ли някой да ни каже нещо? Споменах ви само, че утре е Успението на Свети Иван Рилски. Срамота е да не знаем нищо за Свети Иван Рилски. Аз само ще ви разкажа един случай. Аз съм сънувал няколко пъти Свети Иван Рилски. Първия път ми каза, във въздуха го виждам, ми казва: лягай си в 10 часа и искам от тебе полунощница. Полунощница, в полунощта ставам да се моля. И още не съм го изпълнил. Понякога си лягам в 10 часа, понякога си лягам в 1, в 12 и така нататък. Не съм го изпълнил. 10 часа да си в леглото. Другото нещо е, когато ми каза, че трябва да се ремонтира там манастирчето в Долно Камарци. От историята на живота му разбираме, че той е обикалял на много места из България. Аз имах сън, че там е имало манастир някакъв Долно Камарци с някакви грузинци и така нататък. Каква е историята, аз не знам. Но следващия път ми каза, че много интересно беше, че го виждам така, какъвто е изсъхнал целия, нали, не е като нормален човек, като мощите му, все едно мощите му говорят. И ми показва през едно стъкло, аз ви го казах, и ми казва, че температурата на земната повърхност ще се повишава,
ще стигне до 40, 50, 60, 80 градуса. И вие ще виждате как бензиностанции се взривяват и гърмат. И на мене ми каза да шмъркам с едната ноздра, да пия вода с едната ноздра, после с другата ноздра, да си не плискам лицето с вода, зад ушите тук, да се завърта така и така и така и да тръгвам да вървя. Явно тук за ушите ми става нещо и за ноздрите и аз от време на време го правя. И вие знаете какво стана, аз ви го разказах тогава, на следващия ден гръмнаха две бензиностанции в Румъния. И народа гледаше как гърмат бензиностанциите. Температурата ще стигне до 60-80 градуса. И вчера казаха, че в Египет вчера температурата е била 56 градуса. Когато аз бех в Египет, вестниците всяка сутрин в търговското посолство, първата работа на търговците беше да отворят, да видят времето. Какво ще бъде и вика, ти египтяни не се преха да лъжат. Значи температурата ще бъде 40 градуса, 39 градуса, а тя е над 50. И постоянно е над 50, но те умишлено не казват истината, защото ако кажат 56 градуса, голяма част Египет, много туристи има там и туристите ще спрат да ходят в Египет. Но аз вярвам, за вчера нашите казаха, в Египет е било 56 градуса. И когато пътувам, там има коли, леки коли, без стъкла на вратите. Нема нужда от стъкла. Никакви стъкла, защото това не ме зимата. Само предно стъкло. Обаче като пътуваш с колата и вятъра, който те духа, е като вятър, който идва от пещ и те загрява, но се издържа. Знаете ли що се издържа? Защото въздухът е много сух там. Много е сух въздуха и хората издържат на това. Но и аз, когато се прибрах от Египет, 4 месеца бях там, аз живеех с леля ми, сестра на майка ми. Тя се разплака, вика, почернал си, станал си като арабин. Наистина там в жегата, наистина почеряваш, ще пече това слънце и като ходиш. Но се издържа, живеят хората. Но това, което ми каза Свети Иван Рилски, ще стане в България 50-60 градуса. Натам върват нещата. И ние в каква чистота и святост трябва да бъдем, за да оцелееме. Да оцелееме. Нема да дойде светло бъдеще. Не го слушайте Ленин, не го слушайте Сталин, светло бъдеще нема да дойде. Човечеството отива от развала към провала. Това, което четахме тук, е истина. Светът е навлезъл по църквите, вътре в църквите. Вътре в църквите. Ето казвам ви, имаше един пророк от Божия църква, Величко Симеонов. С него тръгнахме из България да се молим за болни хора, болни от рак. Много хора беха и царени. Аз съм ги забравил. От село на село ходехме по Димитровград, по не знам къде е, с него. И се оказа, че той и треца, когато отива да се молим за някой болен от рак, казва на болния. Болен си, защото си изневерил на жена си. И той вика, еми да, вярно. Но болна си, защото си изневерила на мъжа си. Еми да, вярно. Обаче, този процент при жените беше много повече, извинявайте, сестри, но казвам истината. Но две сестри се опълчиха срещу него и едната искаше да го дава под съд, а другата да не казвам какво му го предупреди. Но една от сестрите каза, братя, аз съм тежко болна,
и може би след няколко дни ще се явя пред Божия съд. Аз ви говоря пред Бога. Мъжът ми ме е вземал такава, каквато ме е родила майка ми. 10 години съпружески живот. Отиде на фронта, убиха го. Друг мъж не познавам. Това е една жена. И 2-3 жени са казали, че не е вярно, че не са изневерявали на мъжете си. Там е проблем. Много хора са болни точно поради тая причина. Те изобщо не го считат изневерата за грех. Изобщо не го считат за грех. А апостол Павел, всеки друг грех е вън от телото, а тоя осквернява и духа, и душата, и телото. Блудството, прелюбодеянието осквернява духа, душата и телото. Разберете го. И защото е писано, който се съединява с блудница, една плът става с нея. Една плът става с нея. А жена, която живее разпуснато, жива е умряла. Това са думи на апостол Павел. Жена, която живее разпуснато, как живее разпуснато? Еми блудства. Блудства и 5 пари не дава. Даже, впрочем, той казва, вдовица, която живее разпуснато, е живо умряла. Живо умряла. Сега искам да ви кажа за свети Илия, отклонихте. Имаше една сестра София, аз се сетих, че тая жена, величко, се опита да каже болна си, защото си изневерила на мъжа си ваше така. Това не е вярно, ти лъжеш, ти си лъже пророк. Ама така ми се казва. И аз тогава се усъмних и да, ей, да знаеш, се будиш в ада, ако лъжеш. А той на всички жени каза, изневерила си, лъжа, ми да, изневерила си. Но ние сме свидетели с Димчо на мъже и жени, които каза, не, не съм изневерила на мъжа си, не съм помислил за друга жена. Даже в едно семейство, си спомням, некъде живееха към Константин Величков, мъжът беше партиен член. Не съм помислил за друга жена. Има хора, които са останали верни на своето брачно семейство. Не са го осквернили. Но тая жена, София се казваше, се разболя от рак. Аз помням, че нейния син беше главен архитект на София. И тогава сестра София пожела преди да я оперират, да отиде да се помоли в Рилския манастир на Свети Иван Рилски. И заминаха за Рилския манастир, сина я закара. И когато се върна от Рилския манастир, се върна здрава и церена. Когато свещеник е чел там молитвата при в един ковчез и има там с ръката на Свети Иван Рилски и тя е целунала ръката на Свети Иван Рилски и извикала в църква. Изцерена съм. Обаче той е казал, абе, млъквай, сега тук е църква, бе. Не, аз съм изцерена. Абе, млъквай, бе. Но не може да я спре. Свършва службата и тя ми разказва, нали? Той отишъл, там има едни стълби. Ходили сте, вярвам, в Рилския манастир, така по стълбите се изкачва горе към килиите. Той се подпрял на стълбите свещеник и тя отива. Ама отче, ама аз съм тук дошла да се помоля, утре съм на операция, обаче аз се усетих, че съм изцерена. И той казал, а така ли, това вярно ли, което е? Ми вярно е. Кой те докара тук? Ви ето го сина ви. Има ли едно место и за мене? Може ли да дойда в болницата да провери дали това е верно? Да не би само да приказваш. Качвай се. Качва се свещеника, не знам, монаха там и игумена. Отиват в болницата.
проверяват документите, лекарите я слагат на скенера, търсят рака, рака го няма. Нейния случай е описан в летописа на Рилския манастир «Изцелението на София Богоева». И как некои евангелист, ха, ходят, вика, там и кой знае на кого е тая ръка, и се кланят, вика, и се кланят, вика, на разни... Моля ми се, ако не го вярвайте, не дейте да хулите. Не дейте да мислите много високо за себе си. Не сте по-големи от Свети Иварилски. Знаете ли какво направил един партизанин? Как се казваш? Забравих името. Спиридон. Спиридон е бивш партизанин. Разочарован от комунистическата идея, решава да стане монах като отчелник, като Свети Иван Рилски. И отива в Рила планина, намира си там едно местенце, прави си една колива до едно изворче, до един поток и почва да се храни само с коренчета, тревички и плодове, като Свети Иван Рилски. Обаче, това ми го е разказвал той. Обаче, едно лято, едно горещо лято, той е в пост няколко дни, пълен пост, пости и вика към Бога, Бог да му говори. Но става сутринта, изворчето е пресъхнало и поточето е пресъхнало. А той вече не може да ходи, много е немощен и започнал да крещи в гората. Господи! Защо пресуши водата? Къде е извора? Къде е водата? И чува, и Бог му проговаря. Ти ги продаде. Какво? Аз да съм продал водата. Ти продаде водата. И аз си спомни. Баща ти имаше големи бъчви. В Русенско село са били. Не знам кое село. И когато идваха от кърчмари, там от Средногорието, баща ти ги напиваше и ти слизаше в мазето, слагаше маркуча на чешмата и оттам във бъчвата. И продавахте с баща ти вода. Продаваше вода. И той почва. Верно е, Господи, ама нали? Ние не сме знаели, че не може да продаваме водата. А, не сте знаели. И по-натам Господ му говори и почва да му показва греховете. И това, и това, и това. Ти помниш ли какво направи там в Гърция? Отидохте от тук партизани там да правите комунизъм в Гърция. Избихте маса хора и като ги избихте, почнахте да играете хоро. Верно ли? Верно е, Господи, верно е. И Спиридон седига оттам, отига в манастира в Кланица. Аз го посетих там, говорихме си. Вика, брат Петре, ние си нямаме представа през какви изпитания е минал Свети Иван Рилски. Ние си въобразяваме, че може да станем като него. А и много приказваме и си мислиме, че едва ли не сме по-големи християни от него. И така, братя и сестри, да помниме, че ние имаме святи мъже и жени, свети, които се застъпват в България. И сега да се помолим за нашите управници, които са решили тия джендърни, аз не мога да ги кажа, тия гнусоти да не се учат българските деца. Обаче има хора, които искат да развратят целия свят и така да го
завладея. И техните протоколи е записан. Да се разврати младеща в целия свят. Трябва да го намеря протокола и да ви кажа коя точка. Да се разврати младеща в целия свят. Правят ли? Правят. Рок фестивали, рок фестивал. Какво значи? На вал празник. Празника на вал се казва рок фестивал. Фест е празник, вал е Бога на плодородието. Да се помолим и така, както сме седнали. Господи, молим ти за нашите управници. Благослови всички тия, които гласуваха. Тая гнусота да не се внася в българските училища, да не се оскверняват българските училища и българските деца, да не се учат на разврати гнусотия. Молим те, опази децата на България. Амин. Господи, смири се над децата на България. Амин. А тия, които са се надигнали против тия народни представители, които искат да се запази морала и християнските добродетели на българските семейства и деца, тие, дето са се надигнали, моля те да ги парализираш. Амин. Да парализираш, да им оставим да млъкнат. Амин. Изобличи техния лош живот. Амин. За да го рекламират, те го и вършат сигурно. Затова те молиме, Господи, да ги разкриваш такива, да ги изобличаваш и да опазиш българските деца и българските училища и българските семейства. Слава да бъде на името Ти! Смили се над България, Господи! Отново и отново Те молиме, дай дъжд над България! Дъжд, който да потуши пожарите! Да престанат пожарите и пожарникарите, Господи, да си отдъхнат! Молиме Те, Господи! Молиме Те за тия, които са пострадали, да си дадат сметка откъде вземаха парите, за да направят вилите и къщите, дали нема крадени неща, дали нема оръжия във вилите им. Моля те, Господи, да докараш тоя народ до спасително покаяние. А на нас ни дай сили, здраве и пази ни, Господи, да не се отклоним до последния миг на живота ни, да не се отклониме от Тебе, но да се държиме здраво за Твоята десница и Ти ни държ близко до себе си. Искаме да се доближим до Тебе, доближаваме се до Тебе и Те молиме, и Ти се доближавай до нас. Пази домовете ни от магьосници, от сатанисти. Молиме Те, предай, Господи, телата на омаломощаване на магьосниците, които посягат върху домовете на християните. Ето този брат Боби казва, че намира дрехи, парцали, поклуци в дома му да бъдат хвърляни от нечестивци. Или взимат дрехи на християни и ги зареват по гробищата. Техните клетви върху собствените им тела, за да се спасат душите им. Молиме Те, опази домовете на християните. Благодаря Ти, Господи, вярвам Ти, че ще бъдат опазени домовете на християните. Слава да бъде на името Ти. Бъди с нас през изминалата част от днешния ден. Ръководи ни и пази ни, Господи. И сега да завършиме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. В Йерусалим. Амин. И цял Израел. Амин. И по целия свят.
от сега и до века. Амин. До нови срещи.